Хора, правя кратък влог. В момента съм в Даскало за големи и правя този влог, за да ви попитам в коментарите, дайте ми съвет как да си кракна в програмата Filmora, понеже си преинсталирах телефона. Понеже си преинсталирах лаптопа с нов хард диск, съм 1 терабайт и има само Filmora Hex и Filmora 11, а не мога да я кракна, за да я правя без лого. Трябва да обработвам нови материали. А пък старата версия, която ползвах 876, не ми тръгва. Моля, дайте ми съвет долу в коментарите как мога да си оправя програмата без лого, да я кракна. Помогнете ми, ако успеете, ми дайте кодове в коментарите. И също така, може когато си я кракна да очаквате нови неща. Аз съм тук в Плевен в момента уча и също още една идея, която имаме. Моля, кажете ми в коментарите, има ли изоставени сгради в Плевен, колко са. Обяснете ми ги. Дали има хубави и ще ходя да заснема изоставен на сграда. Така че абонирайте се за канала и peace out. До скоро. Обичайте се.